down among Brazilians. Да, чакай малко. Не, чакай още малко, чакай. Малко трябва да го изправи малко. Можеш амортисьора още отпусни. Отпусни повече. Дай. А, достатъчно, стига толкова. Много добре. И капка няма. Браво, бе. Много добре. Здравейте, скъпи зрители, от нас с Криси. Здравейте. Тук сме и ние. Добре дошли на кафе. Айде да видим. Коя от вас ще... Само да попитам. Да, Рой, много си красива. Благодаря. Благодаря. За това ли беше? Абсолютно. Да видим колко си изящна и красива или имаше някаква друга причина? Не, постоянно вие така ме предизвиквате. Всяко начало. Аз ти благодаря, че откликваш. Има какво да работя, така като се гледам отстрани, но обещавам, поставям си го за цел до края на сезона да го постигна и специално ще ти налея по този начин кафе. Ако не успея... Мечтай си за този момент, ще успееш. Ще ме поканите за втори сезон и тогава. Вярвам в теб, ще успееш. Мисля, че някой прещена трябва да се отстраня. Аз не знам, че това всъщност да води в тази посока, за която говориш, но иначе ми хареса много този кадър. И на мен много ми хареса този етюд за начало. Всеки ден така да започваме. Нямам нищо против аз. Жоре, айде да започнеш ти с нещо по-сериозно, не да вдигаш краката на Ромина. Сега представи си мъжа и си пуска телевизора и чува този кадър първо. Той винаги в много неподходящи моменти го пуска телевизора, така че... Люта кръв, буйна, не. Да, така. Само Славия. Да го оставим на мира, давай. И Левски на Мари Стоилов, така. И ЦСКА. Продължавай. Добре, продължаваме. Понеже се леете ни кафета от рано сутрин и Дарко го няма и осъзнах, че ние за първи път сме 100% фенове на алкохол в скромни количества. Нали? Точно. Така че мога да ви разкажа малко за една специална бира, която са пуснали в Съединените щати. От бирарията Самюел Адамс в Бостън. Интересното за тази бира е, че една бутилка струва 240 долара. Тя затова се казва утопия, защото нямаш пари да си я купиш. Тя е само една утопия. Затова са 400 лева. Представете си, отивате в дискотеката, поръчвате си една утопия. Някой те бута, което в дискотеката постоянно се случва. Малко се разсипе питието, но тя две глътки са 50-60 лева. Там е сериозна работа, но алкохолно съдържание... Какво пък има в тази бира, че е толкова скъпо? Слушай сега, тя значи има 28% алкохолно съдържание, което е много високо за бира. И е... 5% е по принцип. Да, 5-6 пъти над стандартната бира. Тя е бленда от 5-6 различни екстремни бири, някои от които са отлежавали в бърбанови бъчви в продължение на 30 години. То там идва високия процент алкохол. И съответно е забранена в 15 щата. Защото в САЩ всеки щат си има отделен таван на алкохолния процент в дадено питие, което между другото създава много, според мен, трудности, понеже ти ако си да кажем от Тексас, а ти си от Мисури и ти си свикнал да пиеш по една дамаджана вечер, а пък партньорите по едно аперитивче, как ще разберете? Е сложна работа, не, да. Не, то, за това... Ама не, това наистина, то не е бира, то вече отива към концентрат. По 25 гласа, да, това е много по-силно и да, очевидно е някакво специално питие и аз доколкото разбрах, тя е лимитирана серия. Тоест много малко 13 такива... 13 000 много малко да, такива да, бъчви и такива бири има, така че може би някои хора си купуват за колекции. Може би има и колекционерска стойност. Прекрасно питие е бирата, но ето виждате, че може да бъде и силно алкохолно. Значи не е... Слаба бира не може да се каже за не, това нещо. Вече да. Не, вече не е слаба бира. Аз пък искам да ви припомня, ако не знаете, или съответно да ви запозная с една прекрасна инициатива, която се провежда от 2012 година. Тя се казва Запомни ме четвъртък. Запомни ме четвъртък е инициатива за международната осведоменост.